свирепи очи и какви мускули беха. Ебало мама. Винаги трябва да си готов с свирепи очи и напрегнати мускули. Как ме режеш? В смисъл, може да се движиш само на твоя дясно, наляво не можеш. Натам? Мога се. Да. Добре. Нали натам? Играе типаж, който би оцелял във всякаква екстремна ситуация. Играе типаж, който би оцелял във всякаква екстремна ситуация. Играе типаж, който би оцелял във всяка една екстремна ситуация. Идеята е, че с това, което правя, аз не мога ли да правя така? Идеята е да накарам глупости. Идеята е, че с това, което правя, да накарам глупости. Идеята е, че с това, което правя, или да ги впечатля. Идеята е да накарам хората глупости. Идеята е прави да накарам хората глупости да правят. И ми гледам в камерата. Извърти. Така ли да говоря? Абе ти луд ли? Къде гледам според тебе, бе?